Има изследване, което е от института по рибни ресурси във Варна. В изследването обаче рибарите твърдят, че размножителният период приключва, след като водата морската стигне 12 градуса. Аз не съм специалист по размножаването, не мога да ви отговоря. Няма такова изследване. Но за първи път такава дълга забрана се въвежда, нали? 3 месеца и това предстои. Това не е нашето решение. Но вие го въвеждате на практика, ваше прилагате. Има ли в смисъл тази забрана влиза ли в сила от 1 май или все още приключение? 15 април. Вие нищо не знаете, съжалявам, но заповедта на министъра от 1 май. Четете заповедите на министъра. Това е 3 месеца до края на юли. Знам кой е, ама той не знае. 1 май до 31 юли. Вече е факт забрана. Приложението беше до 15 юли. И всъщност поне 15 дена ще да има. Сега с тази среща ще постигне ли някакъв консенсус? Може да сме намали това време? Ние не може да го направим, това може да го вземем решението на министерството. Възби, какво ще предложите? Ние ще му предложим нашето становище. Какво е вашето становище? Нашето становище го изразява пред нашата дирекция, която е за обща политика по рибарството. Ще изрази писмено. Какво е вашето становище? Кажете ни. Това конкретно аз не мога да ви отговоря. Има хора, които са конкретно се занимават с това. Колко от сдруженията, които са поискали забрана за улов на бяла мида, се занимават с улов на бяла мида? Колко от тях се занимават с улов на бяла мида? Ами всичките се занимават.